Здравейте! Вие отново сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. Тази година ни постави пред нови предизвикателства. Но и ни накара да потърсим нови възможности за творческа реализация. Виртуалното пространство се опитва да замени традиционните концертни зали и конкурсни сцени. Как се отразява това на изпълнители и композитори, ще разберем от нашите гости. Предаването ще видите. Милка Митева, влюбена в пианото и в учениците си. Албена Врачанска, композиторът на Фокус за фестивала Софийски музикални седмици. Русенската опера с благотворителен концерт «Изкуството е Феникс». Награда «Златно перо» за вечната музика. Тя е инициативна, решителна и борбена. Работи за различни каузи и винаги успява да ги превърне в значими. Тя е и човекът, за когото много български пианисти казват «Моята учителка». Тя е дългогодишният директор на Националното музикално училище в София, пианистката Милка Митева. Най-важното е да обичаш децата. Второто нещо, без което не може един преподавател, е да съхрани индивидуалността на всяко дете. Защото има опасност, ако ти много държиш само на своето, всичките да излизат под един и същи калъп. Аз съм много щастлива, че в моя клас всичките са различни. Всеки е със своя талант, със своите цветове, със своя натюрел. И да запазиш индивидуалността на всяко дете е много, много трудно и много важно. Каква е разликата между явяването реално на конкурс и виртуално? За теб лично. Според мен виртуалното явяване на конкурс е много по-трудно, отколкото на живо, защото първо, че записът, който трябва да се направи, много трудно се прави, защото той не трябва да бъде дублиран, трябва да е изпълнен на всичко заедно. Също така, когато един участник, всеки един участник в конкурс, когато се явява, има едно обаяние, което на запис по-трудно се вижда. Събитията са такива, че трябваше да се пренастроим много бързо към едно такова явяване. Действително е много трудно. Да, това лято беше един венец на нашата дългогодишна работа и аз съм много щастлива, защото с Марио се срещнахме в... Първата ни среща беше на приемните изпити и от подготвителния клас до сега сме заедно. До момента. Да, вече 13 години. Да. И наистина ще ми е много мъчно до година. Като преподавател, какво предвиждате за него? Аз после ще го питам него какво той предвижда за себе си. Предполагам, вървите в една посока. Да, разбира се. От доста време насам отиваме заедно на майсторски класове на различни голями преподаватели, доказали себе си и като музиканти, концертиращи, и като преподаватели. Умението да се надгради това, което е постигнал до сега и да се доразвива, е всъщност така най-важно за него. Той ще сподели сигурно, че има и една друга амбиция. Господ го е дарил с невероятен глас, така че... Какъв глас си? Тенор. Още не е сигурно, понеже съм още много малък, но или тенор, или баритон.
Добре. А може и да. Така и така. Да. Времето ще покаже. Така че от една страна като пианист на този етап, но нека българите да запомнят това име Марио Бобоцев, то ще се чува от тук нататък много често. Имате много други проекти. Разкажете ни нещо за тях. В годините успях да проведа 15 издания на международния конкурс Млади виртуози. Горда съм с това. Една от мечтите ми, аз съм един човек, който много обича да мечтае, но успявам да реализирам мечтите си. Една от моите мечти беше, след като българските деца не могат всичките да отидат да видят какво е по света, аз мечтаях да доведа света тук, за да могат всички да се докоснат до имена като Дора Шварцберг, Захар Брон, Румен Гарио, Ария Варди, Катържина Попова Зидрон, събрани на едно място. Това е едно съзвездие от световния елит на музиканти и на педагози. Така че от тази гледна точка се чувствам много щастлива, че съм успяла да го направя. Дано да имам сили да продължа и оттам нататък се надявам пък моите ученици да продължат тази идея. Не поток, море е той. Това са думи на Лудвиг ван Бетовен. За кой композитор се отнасят те, ще разберем от Калина Байрактарова. Имам чувството, че тази музика не е плод на човешка ръка, а на самия Бог. Споделя Яхуди Минухин за титанът на бароковата музика, написал над 1200 произведения, Йохан Себастиан Бах. Произхожда от голям музикален род, чието потомци работили почти два века в Германия като органисти, църковни певци, композитори, градски тръбачи и флейтисти. Династията Бах придобила такава известност, че се превърнала в нарицателно за музикант, а в Ерфурт всички градски музиканти били наричани Бах. Потомък на такъв музикален род е най-малкия син на Йохан Амброзиус Бах. Кръстен на баща си, Йохан Себастиан Бах е роден на 31 март 1685 година. Традиция изисква той да стане музикант. Първите уроци по цигулка той получава от баща си. Пее в детския хор на градското училище в родния Айзенах. На 9 годишна възраст загубва родителите си. Музикалното му обучение продължава големият му брат Йохан Кристоф. Но в негово лице Бах не успява да открие истински учител. Не се примирява с механичната и еднообразна система на упражнения. Още като юноша, Бах е добър цигулар, отличен изпълнител на орган и клавесин, певец с хубав глас. На 15 годишна възраст започва да се прехранва сам. Thank you.
Работи в Люнебург, Ваймар, Арштадт, Мюлхаузен, Кьотен и накрая в Лайпциг. В Люнебург се запознава с Георг Бьом, прочут за времето си органист, който оказва сериозно влияние върху творческото му развитие. От 1703 година великият композитор осъзнато започва да търси собствен стил. Непрекъснато се самообразова. Бах се жени за своята братовчетка Мария Барбара Бах. Раждат им се 7 деца, 3 от които умират съвсем малки. През 1708 година той се мести във Ваймар. Ваймарският период е най-плодотворен за композитора. Той вече е известен органист и клавесинист. Тук той написва едни от най-великите шедьоври в световната класика. Токата и фуга в ре минор, пасакалия в до минор и много други. През 1717 година Бах е назначен за концертмайстор на дворцовия оркестър в Кьотен. Пише предимно светски произведения за различни камерно-инструментални състави. 6 сюити за соло виолончело, бранденбургски концерти, концерти за цигулка и камерен оркестър и други. В 1719 година слага началото на тежки изпитания за семейството на Бах. Той губи най-малкия си син, а година по-късно и съпругата си Мария Барбара. Като баща и глава на семейството, Йохан Себастиан е загрижен за бъдещето и образованието на своите деца и решава да замине със семейството си за Лайпциг. Композиторът става кантор на църквата Свети Томас. Получава и длъжността музикален директор на всички църкви в града. Бах познава и високо цени творчеството на Хендел. Прави опит два пъти да се срещнат. Родени са на една и съща дата и живеят на 50 км един от друг, но така и не успяват да се срещнат до края на живота си. През 1721 година Бах се запознава с Анна Магдалена, дъщеря на органист и тромпетист от Хамбургския оркестър и се жени за нея. Със 17 години по-млада, тя става предана и грижовна съпруга. Раждат им се 13 деца. През този период Бах пише ред уникални учебни пособия, клавирната тетрадка с двугласни и тригласни инвенции е посветена на съпругата му. През март 1729 година Йохан Себастиан Бах става ръководител на Колегиум Музикум, светски ансамбъл, основан от неговия стар приятел Телеман. Създава редица нови кантати, прочутата меса в си минор Йоханес Пасион, Матеус Пасион и много други. Творчеството на Бах оказва силно влияние върху музиката на поколения, композитори и музиканти след него. Не поток, а море, възкликнал Лудвиг ван Бетовен за Бах. За предизвикателството Руси дирижира операта, ще ни разкаже Теодор Стамбулиев. Според маестро Димитър Косев, диригентската палка е най-лекият и най-евтиният инструмент, който може да се купи, но единственият, който може да бъде заменен с нещо приличащо на него. Като пръчка винаги съм се мечтал да дирижирам с пръчка за суши. Гергиев дирижира с клечка за зъби. Така че не е важно какво държи диригента в ръката си, а как чувства музиката и как провокира хората, с които работи отсреща. Това е много важно.
Идеята на концерта беше всеки, който желая да избере свой музикален номер от списъка с десетина обичани и познати произведения и под насоките на Димитър Косев да издирижира едно или две от тях. Няма организация. Освободил съм си пулта, дал съм си моята лична палка. Който има желание, се качва и свири. Следващия човек, който има желание, просто се качва. Една мечта, която много дълго време чаках и исках да сбъдна, ето че тя се сбъдна. Сред произведенията бяха овертюрите от Сватбата на Фигаро, Кармен, Вилхем Тел или Унгарски танц номер 5, например. Да видите усмивки на възрастните хора, на децата от музикалното училище, които се строиха поне 20-30 деца, просто беше нещо невероятно. Да видя радостта в очите на моите колеги от оркестъра, как биват дирижирани от хора, които не знаят какво е диригентската професия, но има толкова много ентусиазъм. Нещо, което на много диригенти, те знаят какво е да дирижират, но им липса ентусиазъм. Притеснението е, че ти носиш отговорност за оркестъра и че ти носиш отговорност за това дали на слушателите ще им хареса или не. Ние за първи път дирижирахме и усещането беше прекрасно. И аз имах чувството, че попаднах в някакъв друг свят. Все едно съм хванала някаква магическа пръчка и беше вълшебно преживяване. Много е забавно. Аз винаги съм искал да дирижирам оркестър и за първи път ми се случва. За проявената смелост всеки кандидат-диригент беше възнаграден със специална покана за спектакъл на Русенската опера. Инициативата беше част от благотворителната кампания по набиране на средства за възстановяване на Държавна опера Русе – Изкуството е Феникс. Следващият подобен концерт ще бъде през пролетта. В нейните творби българската следа е видима. От десетилетия живее и работи в Люксембург. Тази година е избрана за композитор на фокус за фестивала Софийски музикални седмици. Тя е композиторът Албена Петрович Врачанска. Какво не знае българската публика за композиторът Албена Врачанска? Аз мисля, че българската публика не знае почти нищо за Албена. Знае само няколко произведения, които бяха изпълнени в последните години на някои от фестивалите, като, например, Софийски музикални седмици или на фестивал Пианисимо, Пиано екстраваганца също. И това е само стриктно в София и само един или два пъти в годината. Това обаче е поправимо. Още повече тази година вие отново сте гост на Софийски музикални седмици и сте избрана за композитор на фокус. Да, това е една голяма чест за мен. Мога да кажа съвсем официално благодаря на Софийски музикални седмици за това признание. Като самохвалко, да си кажа. Да. Съвсем като самохвалко да кажа колко съм горда с факта, че имам практически 7 премиери, 4 български и 3 световни премиери, които се представят сега на фестивала. Това е наистина събитие в моя живот. Кои са произведенията, които ще се представят? Най-важното от всички произведения, това е българската премиера на постановката на Огнян Драганов на моите опера. Всъщност те са две едноактни опери «Любов и ревност». Те бяха представени в Люксембург на 6 и 7 декември 2019 година при напълно разпродадена зала. Старозагорската опера пожа на голям успех на тези представления. След което Софийски музикални седмици предложиха на Старозагорската опера да дойде и да изнесе да гостува в фестивала, в рамките на фестивала да се направи българската премиера на тези спектакли. Останалите световните премиери са само на произведения за пиано, но и това не е малко, понеже за пиано наистина се пише трудно, така че беше сериозна работа. Thank you.
Едно от най-трудните задачи на един композитор е да пише за пиано. Всъщност клавирната музика е толкова богата, репертуар, световният репертуар за пиано е наистина много по-богат, отколкото за всеки друг инструмент. И влизайки в този ред на мисли, за мен всяка пиеса е един вид предизвикателство, защото с всяка една пиеса аз трябва да намеря да кажа нещо ново, по някакъв нов начин, с някаква нова звукова сетивност, някакъв звуков материал, който да се запомни. Искам моята музика да е разпознаваема, което прави задачата доста трудна. И мога да кажа, че почти цялото ми клавирно творчество е свързано с българските пианисти. Понякога се вдъхновявам само когато слушам един много добър пианист, който изпълнява някаква пиеса от някой друг автор и си казвам, ето аз искам да напиша за този пианист. Както беше случая, например, с Борислава Танева. Тя е много близък мой, така да се каже, партньор в музикалната област от дълги години. На нея написах една пиеса, в която е закодирано нейното име. Закодирано името на Борислава Танева? Да. Б е си бемол, О до, Р е ре, ми. Си бемол до ре ми, това прави един тетрахорд, увеличен тетрахорд, да. Който звучи така много разпознаваемо. Достатъчно един път човек да чуе пиесата и знае, ето това е пиесата на Борислава Танева, която е тетрахорд, Бори. Какво работите в момента? Ами, аз завърших вече работата. Съвсем наскоро, на 1 ноември, предстои с Пианисимо, в фестивал Пианисимо, тази нова радиоопера Синьото пиано, което е за две пиана, ударни и две сопрани, два гласа. В рамките на фестивал Пианисимо. Кога ще бъде това? На 1 ноември. На 1 ноември? Да. Успех! Пожелавам ви успех. Благодаря. През месец септември номинациите в нашата класация Музикално събитие на годината Вечната музика са Категория джаз. Концертът Боса нова в градината на Мирослава Кацарова заедно с Мирослав Турийски пиано и Младен Димитров ударни 12 септември Пловдив. Концертът Картини от една изложба на Константин Костов пиано, Димитър Карамфилов контрабас и Христо Йоцов ударни 25 септември, част от фестивала Софийски музикални седмици. Концертът на Весела Морова и Тумен оркестра. А това са Николай Иванов Ом и Петър Йорданов Бъни. 26 септември, Хасково джаз. Категория класика. Людмил Ангелов свири Шопен, заедно с оркестъра на Класик FM, диригент Григор Паликаров. Откриване на Европейския музикален фестивал в София на 15 септември. Концерт на симфонията Враца с диригент Христо Павлов. Премиера на произведение от български композитори. 22 септември, Зала България. Част от фестивала Софийски музикални седмици. Концерт на симфоничния оркестър на Българското национално радио с диригент Марк Кадин и пианиста Дмитро Чони, Украина. Откриване на новия сезон на 25 септември. Гласувайте в сайта на БНТ на страницата на Вечната музика.
Побързайте, защото класацията е отворена само до 15 октомври. Награди има не само за музикално събитие Вечната музика, а и за екипа ни. Първата си награда получихме на 26 септември. Златно перо. Благодаря на учредителите на тази прекрасна награда, защото това е оценка за дейността на всички, свързани с културата, с изкуството. Аз лично да благодаря на БНТ и на господин Кошлуков, че подкрепи идеята за създаване на такова предаване и направи всичко възможно то да съществува в ефира на БНТ 1. Култура има тогава, когато това е държавна политика, която е политика на всички нас. Аз съм Марио Николов, а вие бяхте с Вечната музика. До следващата събота. Thank you.